качеството си на трифтинг ветеран, който има натрупан опит от поне 6-7 години в пазаруването втора употреба, ще ви предоставя моите златни съвети и правила, по които действам, когато съм решила да се захвана с тежката задача да разглеждам и да сортирам дрехи втора употреба, без значение дали ще го правя в физически магазин или в сайт или Instagram страница. Но преди това ще ви покажа моята kinda manifested колекция от мечтани дрехи, находки, които съм намерила през годините, от които съм много горда. Още започваме. By the way, ако това не ви е толкова интересно, ще направя видеото на глави, за да може да прескочите. Пак заповядайте. Моя изключително любима находка от Zigzag зареждане е тази плана Дизел. Обожавам я. Чак съм в шок, че някой преди мен не я взел от магазина, защото как така оставяш това нещо да седи на закачалка в Zigzag? Не разбирам. Уникално. Единственият минус на тая пола е, че супер лесно, супер бързо се мачка и буквално трябва да я гладиш през 40 минути, защото иначе не изглежда окей. Okay. Това е едно от най-лъчените неща, които съм намирала в Zigzag, може би последната година. Друга моя много любима находка е именно тази, която също е от Zigzag, от новото им зареждане. И причината да съм толкова влюбена в нея е, че много ми напомня на една визия на Julian Fox. Ще видите на екрана, коя конкретно. Уникална, уникална! На този етап съм супер убедена, че дори подсъзнателно, несъзнателно може да си манифестнете буквално мечтания гардероб. Стига да може да си визуализирате нещо, от което имате нужда или което искате. Шанса да намерите втората употреба до една-две седмици е на 1000, обещавам ви, толкова често ми се е случвало. Давам ви пример. Има някаква супер нашумяла дреха в TikTok пространството, да кажем, която сама по себе си вече се е превърнала в микротренд. И тъй като ние искаме да участваме в целият този микротренд, но нямаме възможността, защото сме в България и защото при нас трендовете, които са в чужбина, влизат един месец по-късно, два месеца по-късно, примерно. Та, да кажем, че ние намираме сайта, който предлага тази конкретна дреха от чужбина, поръчваме си, а минава известно време, докато изобщо тя се появи. Това ни струва супер много пари, защото доставки, защото мито и всякакви такива глупости. И до момента, в който тази дреха всъщност стигне до нашия гардероб, този тренд не само, че е изоставен, ами е и намразен. И не може да я облечем никога повече. И това са супер излишни усилия. Разбирате ли ме? Просто няма файда от цялото нещо. Та тук просто влиза в употреба това, което ви казах малко по-рано. Буквално визуализирайте си това нещо, което търсите. Гарантирам ви, че ще намерите нещо подобно в вторите употреби. Плюс, че цялото нещо е много по-финансово неангажиращо, ако решите да участвате в конкретен тренд и в крайна сметка стане така, че не отива на фигурата ви или на стила ви цялостно и решите да се отървете от дрехите, които сте купили. Става супер по-изи, когато сте ги взели за 5 лева, примерно. Versus, ако сте ги взели от чуждестранен сайт за 50 лева на дреха. В смисъл, буквално, че двете палта са по 10 лева от манията. Така че направете разликата. Друг пример за нещо подобно е тази плесирана деним пола на Miss 60. Защото си търся дънкова пола. Точно такъв модел. Супер много време. И в About You, в кошницата ми си бях добавила на някакъв бранд подобно нещо за 100 лева, примерно. И като имате предвид, че това съм го взела за под 10 лева някакси, и е ми 60. Смисъл, много по-готино е, когато намериш нещо подобно. Защото знаеш, че си обикалял и че си вложил усилия в цялото това нещо, си отделил от времето и то ще се отплаща, така че най-следващата много моя любима находка вече е втора или трета година, се спуквам да я нося, е именно този потник на Big Bok, някаква трифт инстаграм страничка, който, дами и господа, купуван е за 3 лева и аз го нося нон-стоп. Това е, може би, една от най-адекватните ми покупки. Аз пазарувам изключително рядко в трифт страници, честно казано, просто защото никога нищо не ми хваща вниманието, но, дами и господа, това тук породи моята зависимост към винтидж гест чанти. Ще ви покажа и по-близо как изглежда, обаче това е купувано от Hot Girls Stuff. Мисля, че в момента тази страница не функционира, но искам да ви кажа, че съм я взела на 50% намаление.
което ще рече от 60 или от 50 лева, следователно от 30 или на 25, наистина не помня. Обаче, уникална е, уникална е. Следващото нещо, което ще ви покажа е тази чанта, от която съм супер горда. Това е винтидж първа чанта, купена за 3 лева от втора употреба. Знам, че е доста семпла, обаче самия факт, че е винтидж чанта, която сега стига до мен. Чувствам се луксозна, чувствам се богата. Най-любимата ми тениска е купена от Thrift страница, също така. Не помня как се казва, защото страницата мисля, че се казваше дрехи, долна черта мрехи, обаче май не функционира, но заради това се зарибих по Baby Mile и имам нужда от Baby Mile тениски, ако някой случайно продава. Hit me up. Следващото нещо, което ще ви покажа е малко предсказуемо, но въпреки това. Така, да, знам. Мунбултовете ми бяха в уишлиста за зимата. Бях качила TikTok на тази тема, при което едно момиче ми писа, че е втора потреба в Пазарджик и продават. И бях като, окей, отиваме. Та, съответно, купих ги чисто нови, въпросната втора потреба, за 109 лева, което не знам колко добра покупка беше всъщност, защото цяла зима ме беше срам да ги нося. Чувствах се супер осъдена, когато съм навън с тях, още повече в Пловдив май нямаше сняг. Почти. Съответно да излезеш, когато няма сняг навън с тези обувки. Е малко странно, но топлят уникално много, ако ви трябват много топли обувки за зимата. Това са обувките, буквално краката ви даже се сваряват вътре. Не преувеличавам. Да. Малко ме е яд, че се превърнаха в тренд, защото аз исках мунбутове при да станат тренд. И аз така, омага, много оригинално, много яко. И изведнъж всичко живо почна да постват тиктокове, инстаграм снимки с тях и бях като фак, сега! Престанете! Оставете ми! Обувките на мира, нека да не ги превръщаме в тренд, за да не ги намразим след това, ама дали окей. Аз ще си ги носи и до година. Не ми пука дали ще бъде намразен тренд. И приключвам с две неща, защото не искам да претупвам прекалено много видеото, да сега ще ги покажа. Общо взето те пак са втора употреба, обаче съм ги взела от едно момиче, което ми беше дал три чанти с дрехи да ги препродам. И те бяха тези конкретни чанти, бяха, не, това няма да го продавам, това си е мое. Това е Armani Exchange, кропната тениска. Цвета е уникален, мисля, че на червеното ми ходеше много, сега на режилото не мога да преценя дали отива. Мисля, че е окей. Също така, кропната е буквално на перфектната дължина. Талията ми с тази тениска изглежда муцка. Другото нещо, което ще ви покажа са супер баги готик тайп дънки от Балони. Трябва да ги видите на екрана. В момента е прекалено жега да се носи нещо подобно, обаче съм сигурна, че есента ще ги скъсна от носене. Тъй, че доволна, много доволна. Така, започваме с съветите, които естествено съм си нахвърлила на този лист, за да не изпусна нищо. Но първото нещо, което ще изкоментирам е, когато смятате да ходите по втори употреби, имайте горе-долу някаква представа какво всъщност търсите, за да си улесните цялото търсене. Да не се лутате като муха без глава втората употреба. Освен, нали, ако просто отивате, защото нямате какво друго да правите, защото ми е интересно. Но смятам, че когато човек влезе в една огромна втора употреба и види 10 тона дрехи нахвърлени навсякъде, се чувства супер overwhelmed. И мотивацията му малко по малко изчезва, защото той знае, че за да намери нещо адекватно, защото не знае какво търси, трябва да прерови абсолютно всичко около него, което е много часове работа. Така че трябва да имате някаква конкретна идея. Примерно, влизате в зигзаг и искате да си намерите някаква черна блуза или черен потник или нещо от сорта. Тогава винаги ще се насочите към секцията с черни горни неща, тъй като зигзаг е координирано по цветове. Или съответно, ако търсите поли на втория етаж, поне в Пловдив, има разположени, де да знам, може би 4 щанда само с поли. Така че, за да е по-организирано цялото нещо, да не ви гръмне главата, имайте предварително някаква представа какво ви трябва. Също друго нещо, което според мен е много важно, да не давате зор на ваши приятели да идват с вас по втори употреби, ако те не се кефят и няма желание също така колкото вас да разглеждат. Защото когато идеш с някой
и той разглежда 5 минути и му писне и почва вече да си цъкат на телефона. Ти се чувстваш супер пришпорен да си тръгнеш колкото се може по-бързо, защото не искаш да губиш времето на отсрещния и съответно нямаш времето, нямаш потенциала да намериш нещо готино. И просто това е стрес, който можем много лесно да избегнем. Или ходете с приятели, които са също толкова запалени, колкото вас втори употреби цялото нещо. Или ходете сами, защото като сте сами е толкова по-релаксиращо, пускате си някакъв подкаст, пускате си някаква музичка и си разглеждате и не ви пука колко време минава. Не е като да гоните някакъв час или да има някакъв график. Тъй, че ходете сами най-добре, много терапевтично действа според мен поне. Аз, откакто почнах да ходя сама по втори употреби, се родих още повече, ако това е, нали, малко тъпо, обаче в случай, че с приятелите ви имате една и съща естетика, естествено, че няма да искате да отидете заедно, защото можете да ви отмъкнат нещо яко, както и вие на тях. И просто в края на деня и двете страни да са недоволни. Друго нещо, което бих ви посъветвала, е да дадете шанс на дрехи, които по принцип не бихте погледнали. Може би защото са съвсем различна естетика, може би защото са съвсем различни кройки от това, което носите. Обаче пробвайте нови неща, опитайте се да си излезете от зоната на комфорт, защото точно когато си излизаш от зоната на комфорт, правиш нещо по-интересно със стила си. И дори да не се чувствате супер окей в кожата си, обаче някъде вътрешно във вас, гласчето ви казва, че изглеждате яко, купете си съответно нещата, за които сте kinda insecure, носете ги малко време във вас, огледайте се, искайте мнение от приятели и тогава просто се хвърлете в дълбокото и излезте с тях, дори да се чувствате много не на място. 100% ще ви помогне да си излезете и в бъдещи ситуации от зоната на комфорт и да изглеждате още по-добре, тъй че нищо не губите. Също много важно нещо, аз винаги си съобразявам обиколките по втори употреби в зависимост от това коя в кой квартал е и кой ден на зареждане, защото естествено ако трябва да ходя до втора употреба, която е до военна болница, да кажем, пример, никога няма да си планирам така излизането, че първо да отида до военна болница, после да отида до някой супер крайен квартал, после да се върна до моя квартал. И стават някакви много излишни обиколки, така че, например, бихте могли да почнете от Каршака, след това от Каршака да тръгнете към центъра, след това от центъра да тръгнете към някой по-близък квартал и мисля, че много по-адекватно ще успеете да си разпределите времето и няма да губите цял ден в обикаляне на втори употреби, да не говорим, че ако набележите 5-6 плюс втори употреби, в които да минете в рамките на, да я знам, 5-6-8 часа, главата ви наистина ще експлодира, гарантирам ви. Или поне аз лично нямам толкова много търпение да можа в това, тъй че... И освен това, някои втори употреби зареждат в началото на месеца, други втори употреби раззареждат всяка седмица. Тъй че спрямо това, коя кога зарежда, опитайте горе-долу да си организирате цялото нещо, но в крайна сметка, ако сте склад, предполагам, това не е дилбрейкър. Аз го говоря от гледна точка на човек, който се придвижва с рейс и съответно това да смениш 5-6 рейса за един ден просто е малко, нали, прекалено, така че е хубаво да намесите така в програмата някои места, които бихте могли да стигнете и на пешеходно разстояние. Разбирате ме. Също друго нещо, не бъдете предубедени, че нищо няма да си намерите. Ако някой ваш приятел ви предложи да ви води на втора употреба, вие до сега не сте ходили и той супер много ви надъхва. И вие сте такива, ами окей, ще дойда да му угодя, ама съм сигурна, че няма да има нищо. Не бъдете с този майндсет, ако сте с този майндсет, наистина нищо няма да намерите. Окей, това е включване от мен по-късно през деня, тъй като съзнах, че съм забравила да изкоментирам нещо важно. А именно, метод, чрез който да прецените дали адекватно сте разсъдили, когато сте купували нещо. Cost per wear. Не знам ли сте го чували, аз наскоро разбрах цялото нещо. Но де-факто слагате цената на дрехата, която сте си взели и броя пъти, които сте я обличали. Съответно, делите едното на другото и получавате резултат колко струва на едно носене тази дреха за вас. Тоест, дали си избивате парите или не си ги избивате. Да, тук слагаме като пример моите Moon Boots. Така, моите Moon Boots са стрували 109 лева. И предвид факта, че както казах, аз не съм ги носила много, да кажем, че средно може би 5 пъти съм ги сложила, откакто съм ги купила. 109 лева, така, делено на 5 пъти, да, излиза по 21,80
всеки един от тези пет пъти ми е струвало да ги сложа, представете си го. Тоест, това не е много адекватна покупка в случая, но така, този топ е струвал 10 лева, да кажем, и съм го носила поне 15 пъти до сега, не и повече, така че слагаме 10 лева на 15, т.е. цената за едно носене на този топ за всичките 15 пъти е била 60 стотинки. Така че да, мога да го пробвате. За мен ме кефи тази идеология. Мисля, че това са най-основните неща, които трябваше да изкарам като точки. И тук ви оставям списък с вторите употреби, които аз съм обикаляла из Пловдив, като ще сложа и адреси. И също така, може след това да ми пишете, ако сте отишли заради това видео до някои от тези втори употреби, какво би било впечатлението, дали сте си намерили яки неща. Интересно ще ми е да знам. И ако това видео ви е харесало и цялостно ви харесва да говорим на тази тематика тук, може да коментирате долу, да знам дали да правя повече thrifting related видеа, thrifting влогове, всякакви от този сорт. Работите, че да, ако ви е харесало, може да харесате клипа, може да се абонирате за мен, да ме подкрепите и да коментирате нещо готин, кое е така да има. И това е от мен, приятели, ще се видим в следващия клип.